Айде на майстора, да е добра годината. Чашите вдигнете и на здраве си кажете, руйно вино да се лее, топлина сърца да грее, вино да се лее от старата лоза, песен да се пее, мари чак до сутринта, вино да се лее от старата лоза, песен да се пее, мари чак до сутринта. Ой ти винце, руйно винце, бяло зряло отлежало, дето си минало винце, всичко живо е запяло, вино да се лее от старата лоза, песен да се пее, маричак до Главният лозар şimdi bak işinde inceliyor. Anne pepelik kesme. Чакай да влязам. Не само и да гледам. Ще кликам на върха, да пръстите нещата, ще борим, ще се ръчете. Давай. Нещо ви от няколко места снимайте го. Не го мисля, той ще го прави. Айде да бъде чак. Сега там ти ще полееш расничка. Там ли да? По-близо ще се раме. Да има берекет повече. Айде. Да са живи и здрави, да купаят, да ръсят. И после Къде си направим? Повече вино да имат. Kako čanke да правят? Горе има едно рязано. Айде, стига долу. Айде, тук ти си. Я звъни, ла тогава, че няма да ви викам, ма. Да ти направим снимка, айде стига, ма. Он ще се къщево. Айде, га тук. Много си хубаво. Много си хубаво. И тъско всичко прийде и прибереш. Чуло и видело, си баш на борзан да кара, си баш на борзан да кара, да кара да го продава. Айде, тук. Vървели, колко вървели, играли гора селена, нашли са вода студена, нашли са селка дебела. Айде на хората ви, да се почерпим да се чуем. Масата снимам ли? Не се бия. Добре, добре.
Yan dönmüş gibi. Ay bak sen gelip Aslan bizi güzel çek. Bak İslam yakı oynasın. Oldu bile. Biz musikasız oynarız. Камен. Ама вие не знаете на кой виното ли е? Вие сега пробвате виното и ще кажете кое е най-хубаво. Първото ми пише на мене 4 точки. Добре. На второто? На второто 5. Не, няма да се казва, че ще има глас. Всеки отделно. Няма да казваш. Не. Няма. Ай, като се те може да има пропуски. Дай другото. Поманиш ми да заповядайте. Вие там има места, там седите.
за децата, като трябва нататък да чистим. На перка. На пето. Стига. Не. 3 дава тя. Две точки дал. Две точки. Ама ти каза 3, защото и аз. 12 най. И аз на 5 до 5 дава. Едни по 2, 4, 9. 9. Да. Седмото е на първо място. Шестото е на трето място. Стъклен. Да. На трето място най-добър винар на Милка Жечева. Трето. Трето, да. На трето място. Най-добър кадър. На второ място е Сабри и Биш. Браво. Айде. Плати комисията да казвам. Давай. Айде към мен всички. Много съм напред. И на първо място голямата награда е на Фикрет Мусов. Браво. Да си да купаеш и да дойде. Айде всички. Наредете се. Гледайте. Айде сега обща с комисията. Возьмем разглед. Тук го взел по глава. Стана? Айде всички към мен. Ден на щастливите младоженци. Грамота няма ли, ма? Грамота няма ли да става? Ти не ми каза нищо. Системата част. От най-хубавото да го. Какво? Покажи го дай години. И се мъчим да правим деца, че... Бомбони има. Аз първо искам да честитя Деня на влюбените 14 февруари. Искам да им пожелавам здраве и щастие, да са обичани и уважавани. Искам да ви изчета две хубави стихотворения на български и на турски. Първо, не те забравях. За миг не забравях хубавите дни, а спомените са още живи в мен. Потърсих те, питах те от години, не те забравих, не мога да те забравя. Очите ти аз помня, като цвете, и устните ти пълни с нежност и любов. Да можеш и тъгата и копнежа да усетиш, не те забравих, не мога да те забравя. А онзи първи миг училищният спомен и едрите ти сини очи са впили в мен. Елегантната ти фигура ме омая, младежки ме бях съсепнал и свел душа пред теб в плен. Не мога да забравя тихите ти стъпки, подобно на газела до своя мил другар, и поривът от лудата обич и целувки, не мога да забравя, не мога. И есента дошла с прохладен повей, на всяка кръчка люлееща свенлива любовта. От устните ти се сипеха нежни въздишки, докосваха словата в моите устни. Разпалвайте негаснещия огън. Не мога да те забравя, не мога да те забравя. Така. И едно турско стихотворение ще чета. Sevgililer günü. Sevelim sevilelim. Sevgiye aşka değer verelim. Aşk insanda bir tutkudur. Aşk Allah'ın bir lütfudur.
Aşk çözülmeyen bir bilmecedir. Söylenecek en güzel gecedir. Aşk ne yerdedir ne gökte, insanın tam kalbindedir. İnsan tabiatta her şeyi sever. Her bir canlıyı, hayvanları, tabiatın güzelliğini, ana baba, çocuklarını, hele de eşini. Aşk katmer katmer açan bir kırmızı güldür. O kırmızı gülün yeşil yaprakları ve dikenleri vardır. Aynı bizim duygularımız gibi. Aşka sözcükler az gelir. Bir türlü izah edemezsin. Aşkı anlatmanın en güzel yolu, sevgililer gününde sevgiline bir kırmızı gül alırsın ve çalarsın kapısını. O zarif çiçeği sevgiline takdim edersin ve onu çok sevdiğini söylersin. Yanağına bir buse kondurursun, o al yanaklar gamze gamze açılır. Heyecanlanırsın, sözcükler düğümlenir boğazında ve hafifçe dudaklarına dokunursun. Büyülenirsin o bal dudakların güzelliğinden. Odada yanan hafif mum ışığında gözleri kaybolur gözlerinde. Derin bir nefes alırsın. O sırma teni etkiler bedenini, maziye dalarsın. Elin kaybolur o güzel sinelerinde. Bütün vücudunu heyecan sarar. Elin ayağın titrer, nefesin daralır. Kendinden geçersin. Yaslanır o zarif kollarına. Saçları tel tel dökülür yatağına. O dudaklar kor gibi yanıp tutuşur. Bayılır kollarında dalar rüyalara. Serilir yatağına boylu boyunca. Bir heyecan sarar her yanını. Ürperir vücudun. Bir huri meleksin cennet bahçesinde. Kaybolursun rengarenk çiçeklerin büyülü kokusunda. O anda dünyada bir tek sen ve o varsınız. İşte aşk dediğin bu olsa gerek. Teşekkür ederim. Sağ olun.
sofraya. Ama ben de ne koydum? Bak sen ne oluyorsun? Dizinin kafasına göre yazman şeyler yapamaz. Hadi oğlum ne yapıyorsun? Hadi başka bir hesap internet sarıyorsa. Gelin gel. Ben de olursa. Koy